Здравей, старозагорци, загря ми телефона, да ми се обаждат хора и да питат, абе ти сега, що се базикаш с кмета и тази Атанаска Тушева от Павликени? Абе, не се базикам. Честно да ви кажа, не се базикам. Кмета и Атанаска Тушева от Павликени мислят, че ще бъдат перфектната двойка. Кмета мога да отиде да живее в Павликени, да стане кмет на Павликени, да не се маха на нас от главата. Но тъй като питате, ще ви пусна още така от изцепките на Тушева в интернет и от изцепките на кмета в интернет. Защото смятам, че тя е една по-първична, така казва си ги нещата точно. Пък кмета лъже едни милиони, едни милиарди, пък всички знаем за 10%, дето му връщат в черната касичка на ГЕРБ. Но наистина не отива на град като Стара Загора в централната градска част да имаме счупени, разместени стари плочки по на 30 години и като завали дъжд, човек, който стъпва, да го пръска водата в центъра на града и да не може да се чувства по нормален начин. Затова го правим скромно, без да правим излишни разходи и това го казвам, защото наистина слагаме такъв тип плочки, които са по-евтини, в същото време здрави, но ако слагаме скъпи плочки, нали, разбирате, че няма да успеем да постигнем този ефект и няма да имаме толкова голям обем от работа свършена. Затова работим икономически изгодно и за общината, и за хората. Когато аз вървя по улиците и всеки ми зей зад гърба, Атанаске! Атанаске! Ще кажеш, че вижда Павел Андерсън или някоя друга. Както и да е. Обидите от хората преглътнах ги. Сега ще преглътна и той е срам, както и да е. Ама вече не му е срам. Мога да се съблека и тук. И без това мислех да пращам мои голи снимки на Емил Конрад, ама явно бившия ми ще му улесни в той нещо, даже ще прати и клипови по интернет. Е, поне Емо да ма види колко съм добра, поне да вземи да ма наебе. По-нататък по отношение на осветлението ни предстои реализирането на много важен проект, отново по фонд Козлодуй, който е 100% с външни пари и ще бъде насочен към това да намалим наполовина разходите за улично осветление, които се плащат в общината. В момента са 1 200 000. След реализирането на този проект ще имаме около 600 000 лева по-малко, които ще плаща общината, благодарение на спестените пари от подмяната на дросели, на лампи и на автоматичното регулиране на уличното осветление. Бутилката на земята изглежда по-добре от него. Ще си навършиш ето в путката, обаче с него никога повече няма да легна. Миличък, ти за мен си най-големият тапак, идиот и простак. Следващия проект, който е особено важен, това е за организацията на движението. В голяма степен проблемите с паркирането и с трафика са в резултат на това, че Стара Загора е проектирана все пак преди доста години с много по-тесни улици, отколкото има трафик към момента и с много по-малко паркоместа. Никой не е знаел преди 100 години, че ще има 8-етажни блокове в центъра на града. Тогава хората са били по съвсем различен начин устроени. А сега има хиляди автомобили в града, които паркират в центъра, които се движат ежедневно хората на работа и затова изисква комплексни мерки. От една страна, подобряване на градския транспорт, обновяване на парка на градския транспорт и обновяване, разбира се, и на инфраструктурата. Осигуряване на паркоместа. Продължавам да пия яко. Ето даже ракийката ми е тука. Виждаш, че има фаня пътната линия. Виждаш студена от хладилника, идеално. Захубай ти да уморим жегата с ракия. Ако имате проблем с гаджето или с някакви други ваши проблеми, можете да се напиете като мърши.
Алкохола. Алкохола ли? Алкохола е най-добрият приятел на човека. Днес не е така. Направо като се напия, съм най-щастливия човек на света. Днес смесих си го той братче с ракия. Ето, ако не вярвате, че пия, ма първо го разклащате. Ако не вярвате, че пия ракия и бира, ей сега ще ви демонстрирам. Ето, виждате, ракийчица и бира. И стара коктейл кораба иде. Ако нямате с какво да си разбъркате супер коктейла, какво да вземете, вземете вашата спирала. Ако сте жена, ако сте мъж, вземете, да не казвам кое, и си го разбъркайте. Ето така се бъркам, бъркаш си коктейла кораба иде и след това запращаш спиралата на майка си в гъза карицка да отиде и казваш на здраве. Майко, напротив, е супер зривяващо. Ох, маля много ракия сложих, направо ме страхнах. Бахво майката, майче не трябваше да слагам толкова много. Най-хубаво да си го правите 50 на 50 и направо ти ба майката от всякъде и направо цяла нощ си жица. Започнахме строителството на нова детска градина. Днес чух гласове, че не е необходимо да се изгражда. Напротив, в центъра на града има огромен недостиг, особено тази година. Беше просто, трябва да ви кажа, имаше делегации пред общината, когато приключи приема за децата. Тук е госпожа Сотирова, тя може да ви потвърди. И наистина в центъра на града няма достатъчен брой от места в детските градини, за да можем да настаним всички желаещи. За това е необходимо да направим нова детска градина. Освен това най-лесно е да се продаде този парцел, както е правено във времето, и той да загуби своята обществена функция, да стане поредната кооперация или бизнес център. Но мисля, че не е това целта. Построявайки се тази детска градина, тя остава за община Стара Загора и терена, и сградата, и всъщност ние придобиваме един нов актив с това. Това е инвестиция, която си заслужава. Обидете се, оплача направо, много ма боли главата, бе. Еми, примери си температурата. Къде е спиртометъра? Там някъде. Оф, колко градуса ще ми покажи, направо ужас. Що не вземем да отворим малко? Виж колко е задушно. Да сме отвори. Какво? Водка или ракия? Там буквално тръбите бяха нахвърлени в полето и не бяха инсталирани така, че да заработи канализацията. В момента имаме избран изпълнител на тези външни връзки, които трябва да се направят, и ще заработи канализацията. Боже, заби ми диска! Еми, какво да направя? Напих се, бе! Ей, хора, не можа да отида до туалетната да се изпикая, бе! И гледам насреща ми една скапа на пералния и го върти майка и дайба. Вика, майка ти дайба, тъпа курво, каруцарка, мръсна, гадна, шибана, уиндезит! Вика, ми ти ли искаш да го разклащаш? Мале, знаеш какви обороти правя и върти?